И здравейте на всички, които гледате. Аз съм Shadow543 и днес ще правим анбоксинг на този неистински автомат. И на края на клипа, моля, абонирайте се за мен, съдете по един коментар и харесайте клипа. И така да се заемем с работата. Така, ще ви обясня как той работи и как се презарежда. Така. Първо, когато искате да извадите това, просто натискате лично това, подчертавам, защото не всички могат да го видят. Натискате и вадите. Така. После с тази съчма взимате я и я вкарвате тук в дупката. Аз няма да я вкарвам навътре, за да не губя време. И после я вкарвате в дупката. Така. Опитвате се да чуете как тя щрака. Да, тя трябва да щракне. И после, за да заредите, вдигате автомата и така го забивате надолу, натискате надолу, докато не щракне. Аз няма да го правя. И когато щракне тук, нали, спусъка се втвърдява. Не е като сега да се мести лесно, а се втвърдява и когато го натиснете, шмата се изстрелва, така че това е мощно оръжие за съшми. И ето го целият автомат. Съжалявам, че е кратко, но така трябва. Тук е за в тялото. Тук е мерника. Ето го мерника. Ето го мерника. И това е оръдието. И така, това беше всичко за този клип. Надявам се да ви е харесал. Оставете по един коментар, абонирайте се за мен и харесайте клипа. До скоро!